започнем с това. ЦСКА има ли нов футболист вече? Дай го на някой. Официално на Емил Гъргова. Не, официално стигнахме договорка. Емил Гъргова започва с нас. Петър трябва да подпише официално договор. До края на сезона ли ще е договор? Да. Кое е състоянието на контузените? Девет. Кое е състоянието? Ще се опитаме да ги вдигнем за себе. Означава, че търчи така Гарбаров за договор с нас? Разбира се. Как е игрово? Вече направите някакво с ЦСКА готовка за да играе. Ама това не в групата вече, дали ще играеш, ще преценим преди матч, ще видим. Други нови попълнения чакате ли? Не. А в обратна посока? Не. Какво е настроението в отбора? Преповдигнато. Както казах, минала седмица идва матч със Левски. Най-коя матч в България. Всички го очакват голямо нетърпение. Искат да се докажат. Това посещение на музея беше ли с цел така допълнително отдъхване на футболиста? Това е една традиция, която и миналото година се направи. Сега мисля, че е добре за футболистите да знаят в какъв отбор играят, историята на отбора. Защото всички говорят за червената фанелка и за отговорността към нея. Нека да видят какво били за по-стара въпрос. Мислите ли, че са наясно? Искърно се надявам. Наясно ли с състава, който ще взе срещу Левски? Наясно съм, да. Играете ли го мача в главата си? Да, много играя. Как ще завърши? Ще видим в 8 часа в събота. А Гъргоров готов ли е за 90 минути? Според вас. Гъргоров е футболист, се си каже, ще попадне в групата. За колко е готов, ще видим. Как гледате на заканите с 3-4 гола победа за домакините? Всеки има право на собствено мнение. Колко важен е този мач от ЦСКА, ако ги загубиш, ще има ли драги? Всеки мач е важен за ЦСКА. ЦСКА играе всеки мач за победа. За първенство, за купа, за турнири. Така че е важен мач. Доволни ли ще бъдете на равен резултат? Ще бъда доволен на много неща. И ще бъда недоволен на много неща. Сега да мисля как ще завърши матч и на какво ще съм доволен, няма смисъл да си говорим. Какво става с картотеките на новите футболисти? Ми утре мисля, че ще бъдат картотекирани. Ще има ли надъхване финансово? Финансово? Искърно се надявам. Петър Станов ще подпише ли с ЦСКА? Да. Кога? Днес или утре. Ще има ли преотстъпени футболисти? Да, сигурно ще има преотстъпени от младите. Радулович, Томи Костадинов. Се уточнява дали в Академик. Пирин има варианти, което за тях е много по-добре да отидат да играят и от някои от юношите. Сигурно ще бъдат преотстъпени. Само тези два. И за Амзин и за Бахаров още търсим да видим вариант, дали ще останат при юношите да играят или дали те някъде няма да отидат в Б-група да играят. Победа връща ли ЦСКА в играта за титлата или е много оптимистично? Победа връща ЦСКА на правилния път, който винаги следва, пътя на победата. Разбира се, както казвам, не веднъж ЦСКА ще се бори за максимален брой точки и колкото се успее повече да вземе, ще е по-добре за отбора. Доволен ли сте от привличането на Гъргоров и ваше желание на той? Да, доволен съм. Мое желание, аз исках той да дойде. ЦСКА има нужда от опитни играчи. И както виждате в България, опитните играчи са от полза за всички отбори. Всички, които се върнаха от чужбина, да не споменавам примери, вършат работа в своите отбори. Пък и Гъргоров е на 30 години, не е престарял, така че мисля, че ще бъде голяма полза за нашия отбор в този момент. Слагате, че мача на Герена, възможно ли е да предизвика някакво голямо напрежение в играчите? Те са професионалисти, играят в ЦСКА, играхме в Лига Европа, в Виена, в Порто, в Бешикташ, така че не мисля, че трябва да им предизвика голямо притеснение на Герена. Съжалявате ли, че Валю Илиев не дойде в ЦСКА? Да, Валю Илиев също исках да дойде в ЦСКА, но той получи много добра оферта от чужбина. Така че темата е приключена. С този състав, с който разполагате в момента, какви са ви максималните амбиции за края на класа? Казах не веднъж. Амбициите на ЦСКА винаги са най-големите. Максимум търсим на всеки матч и като класиране, и като резултати.